Wi-Fi Protected Setup, който е стандарт за мрежова сигурност, предназначен за дома или малки среди. Той улеснява свързването към Wi-Fi, като ви позволява да пропуснете въвеждането на дълги пароли на устройства с Android или iOS. Ето как работи. Първо, отидете на страницата с настройки на вашия смартфон. След това навигирайте до настройките за мрежи и интернет. Оттам отворете настройките за Wi-Fi и потърсете страницата с разширени опции. Трябва да видите опция като свързване с VPS бутон или свързване с VPS PIN. Активирайте го и ще се появи изскачащ прозорец, който ще ви помоли да натиснете VPS бутона на вашия рутер. Уверете се, че натискате бутона в рамките на 30 секунди и телефонът ви автоматично ще се свърже към Wi-Fi мрежата, без да въвеждате парола. Имайте предвид, че някои устройства може да не поддържат VPS. Ако това е така, има и други начини да се свържете към Wi-Fi без парола, които можете да разгледате отделно. И това е всичко.